Здравейте, приятели на земеделска техника и Спорски. Представям ви още една машина за продажба и това е рулонна самопреса. Система на връзване от Кроне. Казвам Кроне защото е на вериги и на практика имат почти на 90 и няколко процента имат еднаква механика с кронедата. Връзването е с сезал. Виждате, с моторче от тук го стартираме, следователно връзва автоматично. На практика е супер опростена, бездистанционно е. Тук всичко, което виждате, това са командите на машината, като отваряне на камерата отзад, с другия маркуч повдигане на подбирача и така нататък. 540 оборота в минута, препоръчителна мощност от 40 конски сили нагоре, диаметър на балата 120 ширина на 150 височина. Изключително състояние на машината в оригинален вид е, виждате. Готова е за качене, готова е за презентация на място. Цената е 8900 лева. Машината, пак казвам, няма какво да се пипа по нея. Готова е за работа. Отделение за сезала, които са. Много малко е работила в Италия. Бонус даваме към нея и оригинален италиански кардан на 6 шлици, евростандарт. Гумите също си идеални. Ето и тази. Нека да минем отзад, също да видим какво става въпрос. Ето и веригите на оригинална боя. Повтарям, цената е 8900 продажната. Разбира се, ще има и отстъпки на място. При интерес можете да ни потърсите на телефон 0893 94 9898 или да ни пишете на лично съобщение. Виждате колко упростена като цяло. Това са и предпазните капаци на машината. Друго по нея няма. Нов барометър, сменен в Италия. Подбирача, да не забравя, принципно и може да пишете в коментарите, ако се забравя нещо. Нормално, случва се. Подбирача е 1,30 м. 1,30 м е подбирача. Отново повтарям, марка Мора MR 1500 от семейство Кроне. Пак казвам от семейство Кроне, защото е на вериги и на практика механиката да е почти еднаква като на KR 150 на Кроне. Толкова за днес. Очаквайте и други наши видеа в страницата на земеделска техника и Спорски Facebook.